Какво съдбовно ще се случи скоро време в вашия живот? Извадила съм само големи аркани. Нещо много бързо, колесницата. Много бързо ще се прояви към вас. Свързано с императора. Това също така е и помощ. Бързо ще получите помощ или бързо към вас ще дойде някой император, който го чакате, който с трансформация, както усещам това, ама и бързо ще дойде към вас вашия император, с който се е трансформирал вече. С сила, с инициативност, така че определено ще има успех в това нещо, тъй като той, ето казах, съдбовно и колелото на съдбата излезе. Укротил се, той знае, че вие може да укротите, но и ще трансформирал се и има силата вече да се прояви. И това е съдбовно. Ще има промяна. Прекрасно накрая излезе. Съдбовно е. Ето към него, той осъзнал, че вие сте неговата императрица. Промяна. И погледнете накрая двете карти. Това е определено щастие, а и даже в много случаи стигаме до много сериозни отношения, даже и брак. Така че съдбовни неща за някои ги очаква. Няма да видим в любовта излезе. Няма да видим с тези, що ме за любовта с романтичните карти. Погледнете колко е красива тази карта. Цялата е в сърца. И пази сърцето си, обаче. Трябва да дадеш доверие, но все пак пази сърцето си. Защото не на всеки може да се довериш, но първо вижте каква е ситуацията и тогава се доверете. Уникално се получи, радвам се. Може даже да ми давате идеи за заглавия за четения. Естествено ще подбера, които са най-подходящи за всички. В съобщения, в коментар под видеото може да напишете какви други варианти за гледане искате да гледам. И вече за лично да разгледаме нумерологично из картите каква е ситуацията при вас, може да ми пишете на съобщение. Успех ви желая!